lo perdo, samo že mošavo. Sar potato licinela, sar mašala vedena. Sin mi se rodi, šťastie donese mi. To je od Boga nije dar, to je mamin Boží dar. Твоето име, сине, в сърцата си държиме. Тината тина, мама, любовта си най-голяма. Твоето име, сине, в сърцата си държиме. То тато я не ти да и Наташа, Баша Лена Рикопе, Геля Вели Саша. То ана мотамо, амаре билелде си пало. То тато яне, ти да и Наташа. Хайде яжа, яжа, яжа. Всичко ние ще дадем, да си весел всеки ден, да е пълен с любов твоя целият живот. Син ми се роди, щастие донесе ми. Той от Бога ми е дар, то е мамин Божи дар. Твоето име, сине, в сърцата си държиме. Тината тина, мама, любовта си най-голяма. Твоето име, сине, в сърцата си държиме. То тато я не ти да и Наташа, Баша Лена Рикопет, Геля Вели Саша. Бежите зад нашата мъжка рожба, Господ Бог да го благослови, цялото му семейство, майката, бащата, каката, всичко е. Айде да е жив и здрав. Господ прави да му даде щастие и най-най. Рашко, ама бе! Бяш до нас е така платна. Айде да е жив и здрав, малкия стоянчо. Мука майна да Айде се вина само да стане, ама Ага. Нашин казино. Ела тук. Жив и здрав като желязото. Наразва майка си и баща си. Айде да е чо. Ой, манко.
Специално за свата за гороводеца, за дядо Стоянчо. За семейство Калинови специално. И най-вече за малкия принц, за малкия виновник. И живота ми промени. От прадядото още на пара. От дядо Калино специално. Аз обичам само тебе. Своите очички, радващи всички. Най-красивото време да ни пускаш. Поздрави специално за най-щастливите баби и дядовци. Са. И от дядото на малкия принц, от дядото от тук, още 10 кочки пристигат. Специално за най-готините баби и дядовци, за семейство Калинови специално. И разбира се за сватовете. За тебе давам аз живота си, част от мене си ти, сърцето си ми ти, бебенцето ми. Няма радост по-голяма, наследника на тати и мама. Аз обичам само тебе, с малките очички, радващи всички. Най-красивото време на всички. И още 20 ножки пристигат от свата от тук, от дядо Калинов, още на пара. Специално за дядо Стоянчо, за най-готиния кръстник на малкия принц, за гороводеца Върдосаме. Айде предоставяме за баба Умена, специално за водачката на Коронто, за да се музикален поздрав. Най-готиния свекър от дядо Калинов пристигат пари. Специално за стакичката, за водачката на Коронто предоставяме за най-готината баба. Всичко си имам, Господи, здраве късмети, много пари, който богатство за моите деца и моите малки внучета. Всичко си имам, Господи, здраве късмети, много пари. Диджей котката, диджея държи котката. Айде бе, живо и здраво и стотинка за теб. За екзолонта, хайде стотинка, здрав бе. Айде бе, чече. Айде сами стотинка. Специални поздрави за Мате Наско. За Мате Наско Върдосаме.
и с всички играчи, разбира се. Цак, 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 цак. Очите като диаманти, а сърцето и голямо, да всеки е готова да помогне рамо. А сърцето и голямо, да всеки е готова да помогне рамо. Направете път на шефката и учете се от шефката, как се прави тесто на гроти. Пачки прави, не спира да работи. Бедрие, ти с голямото сърце, ако ли не помагаш, на душманите болести слагаш. Yes, Haydi Galagan'ın kalini! Всички играеш при нас сега. Съдялото и бомата е плюс специално. Специално за всички играчи на Дарсига и съдяното специално. Съдяно Наско Осетя и още 20 на камерата. Стои от камерата на центника. Добре му се даде ли съм взекал. И за най-щастливия пак до Стакоки. За моето братце специално и за неговото семейство, за всички гости, за мамите, за дядовците, за други, за Калековец. Едно право си приоритетно диетично танцево хоро.
От прадядото на Малкия принц пристигат пари. Специално хорото продължава за Малкия принц, за неговите прекрасни родители, за бабите, за дядовците, за всички играещи на хорото и за всички гости. От дядо Калино специално хорото продължава. Дядо Калине! За хороводеца специално! И за всички играещи на перото продължава. Малкия принц, на мама Злата продължаваме. Специално за майката на Малкия принц, за водачката на каното и за всички играещи специално. И отколе специални поздрави за неговата съпруга, за водачката на каното, за най-щастливите родители на Малкия принц специално. Специално с накиската за водачката на хората продължаваме. И от бащата поздрави специално за дъщеричката. Ако мама задуме. За щастливия татко и за неговата съпруга специално, за прекрасните родители на Малкия принц, за Малкия принц Стоянцо. Like
И за дъщерицката и за малкия принц, специално за принц Стоянцо. От дядото специално продължаваме. Var. Bizim kızanımız oynuyor, gücün aleye yakıyor. Elinde takım komşular. Olsa basana bu, elbette bakıyor. Така, от тялото едно присъдено се бъди, специално за най-съседия татко, за водещи на народа продължаваме и от тялото друг пристигател се бъди, специално за зете за токи, за най-съседия татко. От Санко се набара, специално за най-щастливия Марко, за короводеца за Коки специално продължаваме и за неговото семейство. От Сами специално. И от Реко, от Лусина за най-щастливия Марко. Душмани не става. И така, още на пара. От дядото труд още на пара. Специални поздрави за сватовете, за прекрасните родители на малкия принц и най-вече за малкия принц Стоянчо специално. Нека да бъде живи, здрави и благословен с цялото семейство. От дядото от Калекове, специално за сватовете. Първото продължава. За кръводеца за труд специално. И още на пара. От свайката. От баба Овена специални пари за сватов труд. За кръводеца. И от кръводеца пристигат още пари. От дядото от труд, специално за неговите прекрасни сватове. За прекрасните родители на малкия принц и за малкия принц специално хората върху основа. За най-съсимите дядо си специално.
сватовете на хорото. Забавата от труд специално хорото продължава. За сватовете специално. За сватовете специално. За най-готините баби и дядовци. Добре. За труд специално. Майке, да продължава също така за задаваците. Специални поздрави от бащата на малкия принц, от Коля специално за сватовете от Люмен. Хорото продължава. И от Яно Калин още една пара. Специално за сватовете от Люмен. Хорото продължава. Още една пара се стига от кома да продължава. Специално за Вития Бията. От Яно Калин специално за свата. За Люмен специално. Се проводеца. Пристигат пари, специално за Люмен. Хорото продължава. И още поздрави пристигат от дядо Стоянчо, от сватовете за сватовете от Люмен специално. Хорото продължава. И от пацаната от дядо Иван специално. Сидороводеца. Хорото продължава специално. Още една пара пристига от Скутера. Да продължава специално за Вития Бията. С сватовете за Люмен специално. Ако обича слайката от Люмен да бъде хорото, слайката. Саката солнце специално. За водачката на хорото. За сватовете от Люмен.
Ако обича голямата стъкичка, Златки да помни. За стъкичката за Златки специално, моля за малко внимание. От Коки пристигат още поздрави. За стъкичката специално, за монашката на където с Златки да остане. И от най-готиния свекър, от дядо Сиян специално, за голямата стъкичка да остане. И за всички играйци да се. Давай ми се, артисти! Benim gelinim Barbie, çap çap oynuyor. Güzellikte birinci, duruşuyla büyülüyor. Etikten ders giyiniyor, ha ha bir daha. Geçtik onları eritiyor, canım. İki yanak elma, saçları sırma. Bulgaria! Самалката принцеса специално! Barbie, benim güzelim prensesi. 90 bedenin, kusursuz güzelliğin. Sana canımı veririm, benim Barbie'nin benim. Barbie, benim güzelim prensesi. Самалката кралица! Kusursuz güzelliğin. Sana canımı veririm, benim Barbie'nin benim. Benim gelinim Barbie, çap çap oynuyor. Güzellikte birinci, duruşuyla büyülüyor. Etikten dans giyiniyor, ha bir daha. Düşmanları И сега, моля за малко внимание. От баба Албена пристигат пари. elma. За малката принцеса Албена специално продължаваме за водачката на хората. За малката кралица! Barbie, benim güzelim prensesi. 90 bedenin, kusursuz güzelliğin. Sana veririm, benim Barbie'nin Barbie. За малката кралица! Benim güzelimin prensesi. 90 bedenin, kusursuz güzelliğin. Sana canımı veririm. Я съветвам İşimiz olmaz. Zenginiz güzeliz. Lideriz birinciyiz. Kimimiz kuşanmamız. Paris Babası 2018. Elimizi kavurmamız güzel, güzel. El alemi çok pahalı büyük güzeliz. от мащаба на малкия принц, от Коки специално за малката принцеса, за водачката на хората продължаваме, за принцеса Софи. Güzeliz biz. Duruşumuz yeter. Elmas gibi değerliyiz. Ucuz kişilere işimiz olmaz.
бабата. Сред гости специално за водачката на хората продължаваме. İşte onun gibisi düşünmez onun hedisini Hadidir onun hepsini Gönlünün efendisi Bilmesin kendisi Nefsini и да бъдат щастливи. Сега пристигат пари специално да се музикали. Поздрав, продължаваме за водачката на хората, продължаваме за гости специално. И специално за водачката и за неса специално за предоседа. Ако обича днеско да бъде хората, днесо. Продължаваме да се музикален поздрав специално от най-щастливия татко от Коки за неговия вратовсин. От бабата пристигат пари. За Лука за нещо специално се дороводеша. Продължаваме специално. Запалиме сладката, покажи си мачката. Ти си коса, маска по въпроса. Айде шоно, айде шоно си. Запалиме сладката, ти си мачката. Ти си коса, маска по въпроса. Айде шоно, утеги рама. Romano damosi sarechone sane parne opermela nisar nashanila kena romane komrave Romano damosi
Още поздрави пристигат от бащата на малкия принц от Коло. Специално за Батенаско, за Гороводеца. Първото предължава специално. И от Батени Петю, от Пайтака, едно пара. Специално за Батенаско, за Гороводеца, от Пайтака, специално за Гороводеца. От Слепцо пристигат пари за неговия баща специално. За Батенаско хорото продължава. За Батенаско, за англичанина и от Зетя, от банката пристигат още пари. Специално за дядото за Гороводеца, хорото продължава. От Василиската, от Васило пристигат още пари. Специално за бедния баща за Гороводеца, за Батенаско, хорото продължава специално. От Зетя, от Честегиро, от Расо пристигат още пари, специално за дядото, за Гороводеца. Аковица, така внимание да поведи хорото. Продължава специално. И още поздрави пристигат от бащата на малкия принц от Коко. Специално за Луданската на хорото продължаваме. Още една пара пристига. Още пари пристигат от съпругът на Гороводката. От Батенаско специално за неговата съпруга. За Луданската на хорото специално хорото продължава. Свекичката да поводи хорото. Една поводи вятка продължаваме. Се може да ни пристигат от Честегирово от нас специално. За Луданската на хорото и за всички играчи продължаваме. И от най-готивия светър,
От Маминаско. Още една пара. За стъпичката специално за водачката на бюрото. И от хората пристигат още поздрави. За водачката продължаваме. От най-годината светлива още на парата. Ако обича Стецо да бъде бюрото. От хора пристигат още поздрави. Специално за предницата за Стеца продължаваме за водачка на бюрото. Здраводеца. Ти си боса, боса, айде жоро, посияна боси, запалиле сацката, и покажи си тачката, опърбела ниса. От марката пристигат още пари. Специално за синът след здраводеца продължаваме за Стецево. Специално за неговата принцеса, за водачката на бюрото продължаваме специално и за всички играчи, разбира се. Още 10 точки пристигат от траса специално за неговата съпруга, за неговата принцеса продължаваме. Ясно. Шефката. Послание на водачката. Как се прави нещо патроти, мачки прави, не спира да работи. За Швейцария специално продължаваме за шефката. И още поздрави пристигат от Марсана Ремонтния принцип, това специално за шефката. За водачката на бюрото. Хайде се смагино! Станка да бъде бюрото. От
8 номера пристига. Специално за дъщеричките. За двете дъщерички, специално за сестричките да гласаме. И от съпругът на головката, от банката, 8 номера. За неговата съпруга специално. Мамо, майчице, мама като тебе, реши да я воля и да я открадам, за друг я даде. Ако мисли сине за друг я дадаш, за Бабриков Патаски специално. Да я открадаш, ке ти взема светята, ке ти я дадат любовта. От нас пристига да се поздрави. Специално за водачката, за водачката. Самото за водачката ни хората продължаваме. Кукята ми, кука, на млади години. Жената ми е суханка, най-красивата балканка. Кралица е без круна, она е моята дума, за нея живея. И така, моля се малко внимание. Ако обича Илия и Стоян. Свате се освати в ме, от природата да кани ме. Свате си ми за кека ти сборуваше, нито ядеше, нито пеше. Отбаваме на специално за Илия и Стоян. За муците специално. На телефон сборували, жената ми жена, майко, парите ми пари, татко, кукята ми кука, на млади години. Жената ми е суханка, най-красивата балканка. Кралица е без круна, она е моята дума, за нея живея. Специално за нейните прекрасни лици, за Илия и за Стоян, за двамата брата специално.
гостите от Боянци да заповядат на хорото. Айде, Боянци! Ако обича Митко от Боянци. Митко от Боянци, ако обича да поведе хорото. За Боянци хорото продължава, за водачката на хорото. И още една пара от Ядо Калинов. За Боянци специално. За Боянци хорото продължава. И още поздрави пристигат от Баба Обена. За Боянци специално, за водачката на хорото. От съпругата хороводката една пара и още една за неговата съпруга специално за водачката на хорото. И от Ядо Смеянци още поздрави. За Боянци специално продължаваме. Опасни са имака от Боянци, ако обичат да поведат хорото. И още поздрави стигат от дядото, от дядо Стоян специално за Боянци. За водачката на хорото.
специално. Съпругът на гороводката пристигат още пари. За неговата съпруга специално за водачката на Карото. От Дядо Калино пристигат още парички. За боянци специално. Още една пара пристига от Дядо Калино за боянци специално за водачката на Карото. Хората продължава. За всички играещи на дансинга и с сурето, за сурето, с Димчо специално. Една пара от ядото специално за Ванката и Жарашо и за сина за Стевчо. Специално за компанията на дансинга. Кача майкиче, продължаваме. Айде, Ванка, ти си. Дай. Rada Garaço.
Maxa Muxe să zurnată. Ața Maxa zurnată. Dai, dai. Ia să vedem că Timo Moses. Dai, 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 dai. Специално за сватовете за Любен и за Труд, за компанията специално. Камерата звуница. Искам калайджийски кичек специално за компанията. Калайджийски кичек се сурната патиканчо. За диджей Исо и за компания. Ja same laka. Daj, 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 daj. Od razu za Bažanakę specjalną zawankę da. Ако обича, бащата на малкия принц Коло. Коло да дойде тук на данса. So
И така, моля за малко внимание, дича. Дядо Калине, ела тук на даншинга. Дядо Калине, специално по негово желание продължаваме кючека китара, майстро. Хайде, дядо Калине! Ела! Една пара от Дядо Калино специално за компанията на Дансинга. Продължаваме китара и кючек специално. За най-добрият човек на скарата и без карацията. Още една пара пристига. Специално за компанията. За компанията продължаваме. Yes, и още една пара пристига от Дядо Калина. Специално и за неговия внук за Коло. За най-щастливия татко. И за цялата играеща компания на Дансинга. Няма проблем. От вас е специално за Коки, за най-щастливия татко. За принц Стоянчо специално.
priča što mi prati tebe, bereketa nosi na celi avion. За клана Калинови специално! И така, още на пара. От Боян се пристигат още пари. За клана Калинови специално. От Дядо Калинов още на пара. За Калинови специално за клана. Продължаваме. За фамилията Розино с зърната. И още 10 точки. За фамилия Калинови специално. Още 10 точки пристигат от Боянци. За семейство Калинови. Сега. Саранки продължаваме. И от Дядо Стоян специално за всички играещи на сега. От Боянци още на пара. И още на за компанията на Дансинга и за фамилия Калинови. И най-вече за най-щастливият татко за Коки. И от Коки за компанията. От дядото на малкия принц, от дядото на труд, пристигат още пари. От дядото на труд за семейство Калинови и най-вече за малкия принц специално. От дядо Калинов пристигат още пари. Специално е фамилияке. Средна на Калинови продължаваме. Я саме на Дуго, за Дядо Стоян специално, за най-щастливия дядо. И така, от Боянци. Желаят един хубав пичек. Още 10 точки лишно за боса на клана. От Васко, от Боянци. 10 точки. Специално за главата на клана. Ya sabe de dónde viene. Още на пара пристига. И още пари. Специално за клана, за семейство Калинови. И от Дядо Стоян пристигат още поздрави за компанията на Дансинга. И от Дядо Калинов още на пара от боса. Специално за компанията на Дансинга. Продължават пичека на морието му. Специално за компанията на Дансинга и най-вече за представа на малките тренинги. Още 100 точки
Опояци, още пари специално за компанията на Дансика. Продължаваме специално и от Яна Калинов още пари. И още на пара. Продължава. Само за компанията продължаваме и за най-готиния правилно. Яса е по-пуски. Айде сега. Обоян се специално за цялата компания продължава кафета. И още 10 само за компанията на Дансинга. Поредовен продължава специално. И от тя стоя специални поздрави за това да играе за компания на Дансинга. Красивата дъщеря за Ася и за своята прекрасна съпруга. Това е цялото хубаво прекрасно семейство. Нека да бъдат живи и здрави, винаги заедно сплотени за царското семейство. За семейство Калинови. За най-голямата империя на Кюстендио специално. За шефа господин Кръстен. За дядо Стоян специално. И още пари ми стига за Боянци. За компанията на Дансинга. И най-вече за дядото, за най-годните кръсти. Предоставяме специално за цялата играеща компания на Дансинга. Пристигат още 50 точки за
Поздрава е специално за рожденика. Айде, Боже! Давай, давай! Айде, бе, Владко! Айде, бе, дядо, бе, тази кружка ти взима, че ти стига, тати ти. Ей, да ти взема. О, да ти взема чушката, да ти взема, дядо. Ей. Да, дядо. Айде, ga nakieram ги пек си. Чао! Чао!